Сега надявам се да ме чувате. Здравейте, приятели! Чувате? Пишете коментари. Дали ме чувате? Виждате всичко наред ли е? Добре, чудесно. Така, приветствам ви отново. Здравейте! Темата е интересна и предизвика много вълнение, защото ми писаха и хора след това. Разкажете повече за алкохолизма в рода, защо се случва, какви са причините и как може да се справим. Разкажете, моля, и за причината защо пият жените в рода. Сега ще ви разкажа. Затова реших да направя лайв, не просто един запис, за да имате възможност, мили хора, да слушате беседата, да ме питате това, което ви вълнува и да отговоря на въпросите ви, разбира се. Най-вече, какво се случва, когато мъжете в рода пият? Защо е така? Аз съм родолог, занимавам се с историята и фактите в родът и съответно ще проследявам какво се е случило с тези мъже, за да бъдат така обезсилени. Обезсилените мъже са тези, които не могат да поемат отговорност в своето семейство. Каква е задачата на един мъж? Да изхранва семейството си, да бъде опора, да възпитава, да взема решение и така нататък. Когато обаче мъжът пие, той, да речем, всичките си пари дава в кръчмата, с приятели по цели нощи или прибира се вкъщи, отнася се лошо със своето семейство, със своята жена, дига скандали и така нататък, или просто сякаш го няма. Това означава, че мъжът го няма в рода. Няма го. Той не е там. Тоест, обезсилена мъжка линия. Всички зависимости в моето знание и в школите, в които съм учила, руските школи, ние ги наблюдаваме като болести на духът. Защото чрез алкохолизъм, хазарт, игромания, зависимости, хората не са тук и сега. Основната причина е, че има някакъв проблем в живота и този човек не може да се справи с него. И затова предпочита да залита в някаква зависимост, за да изглежда светът различен в неговите очи. Так, когато се наблюдава алкохолизъм в няколко поколения при мъжете, и тези мъже сякаш не са от рода си, те не са част от семейството си, не изпълняват своите задължения. Една от причините е, че вероятно, за да бъде обезсилена тази мъжка линия, има майчино-бащино проклятие назад. Както дадох примери в статията, сега ще разкажа пак. Ако една невеста във вашия род е изоставила съпруга си, нейната свекърва може да е прокълнала, да речем. Цялото ти поколение бял ден да не види и в този ред на мисли потомците по мъжка линия, мъжете, са обезсилени като алкохолици. Обезсилено означава няма го тук и сега. Той не може да изхранва своето семейство, не взема решение, не строи дом, не строи къща, защото го няма. Просто го няма. Така, когато наблюдаваме няколко поколения също, алкохолици по кръвна линия, дядо, син, внук, разглеждаме какви отношения имало между братя. Затова може да потърсим братско проклятие. Брат е проклял брат си преди няколко поколения. Когато има такова проклятие, брат към брат, отново се обесилва мъжката линия чрез алкохолизъм. Т.е. потомците на прокълнатият брат стават алкохолици, поколение след поколение и посягат към чашката. Когато обаче алкохолните зависимости по мъжка линия при мъжете, имайте предвид, се срещат в едно-две поколения, дори в страничните линии, да речем, вашият баща има брат. Вие имате брат ви пие, татко ви пие.
Чичо ви не пие, но неговият син пие. Ето, това се проследява и в няколко поколения. Когато обаче идват и зетьове, които са алкохолици, означава нещо друго обаче. Че назад в поколенията, може би 3-4 поколения назад, е имало хора във вашия род, които са се занимавали с черни магии, които са сторили зло на други хора. И вече няколко поколения подред, мъжете, които идват в родът, за нищо не стават. Тук трябва да се обърне много внимание, особено ако има наистина такова вмешателство някъде назад в поколението, да е имала такава дадена свиша сила и тази свиша сила да е използвана в недобро дело. Тя ще се разкаже, това дело, действие ще се разкаже чрез алкохолици в рода, дори като зетьове. Но имайте предвид, че ще се появят и хора с психични заболявания. Това е разликата. Подробно разказвам в курса Магични и енергийни влияния. Така, но да си го кажем честно, в крайна сметка ние жените много влияем върху това, как нашите съпрузи, нашите любими, нашите партньори да изпълняват своята мъжка повеля. И сега ще ви направя разлика между мъжко и женско предназначение. Напомням, мъжът е този, който отговаря за всичко, което се случва в семейството отвън. Той е този, който пази къщата, пази домът. Той привнася всичко отвън към семейството. Какво привнася? Привнася пари, строи дом, защитава, взема решение, има отговорност. Това е мъжката задача. Той е обществено по-насочен. Женската задача, женското предназначение е друго. Това, което е вътре в дома, това, което се случва в къщата, не извън нея. Жената да създава благост, уют, топлина, разбирателство, да слага перденца, да създава топлина и спокойствие вкъщи, да се грижи да има добри отношения между дечицата, да има сговор и разбирателство между съпруг и съпруга, да прави компромиси, да следва мъжът си. Жената е подкрепа, мъжът е опора. Обратното не работи. Много често ние чуваме, аз съм опора на моето семейство. Не сме опора ние жените. Ние се опираме на мъжете си. Ние ги подкрепяме. И когато една жена вярва в своя съпруг, когато му има доверие, че той ще се справи, когато казва, ето, реши, поеми решение, вземи решение, поеми отговорност, аз ти вярвам, ти ще се справиш. Повярвайте, тогава няма да има алкохолици. Или в момента, в който вашият мъж пие и вие решите обаче наистина да му се доверите, да повярвате в него, да го последвате, може би той ще се пребори със своята зависимост. Защото всъщност ние жените именно с липсата на вяра в мъжете си, именно с това, че не ги приемате такива каквито са, и смятате, че ако той спре да пие, той ще стане най-богатия, той ще стане най-успешния в кариерата си. Това са ваши възгледи. Това са ваши възгледи. Но ние не променяме съпрузите си. Ние просто ги подкрепяме. И възлагаме именно тези техни задачи. Да поема отговорност, да се справи, да вземе решение. Да, но много често, когато нашите мъже сгрешат, ние не ги подкрепяме. Отказваме се от тях. И, съответно, те започват да пият. Не е лесно това, което го разказвам, но аз знам, че много от вас ще промеят какво става дума, за какво и да реч. Именно, в много книги се пише, говори се за това, че мъжът е мъж под чехъл, когато пие. Нали така? Алкохолиците имат доминиращи жени.
активни жени, които ги ръководят. Да, потвърждавам го, че е така, но ви го обяснявам и от житейски опит и от знанията, вселенските знания. Та, пак напомням, ние не водим, жените ние следваме съпрузите си. Много деликатно, нежно, с подкрепа. Подкрепа, опора. Те са стълбове, на които да се опрем. И им даваме възможност да вземат решения и да поемат отговорност. Има още една деликатна ситуация, която наистина обесилва мъжът. Една жена може да обесили мъжът до себе си. И това е когато тя непрекъснато устройва скандали, тя непрекъснато го кори, тя непрекъснато се опитва да го подчини, да го унижи, и то словесно. Крякащите жени, тези, които постоянно обиждат своите мъже, ти си такъв, ти за нищо не ставаш. И тези жени, които повтарят едно и също, които имат много дрезгав глас или кракащ глас, знаете, моите ученици са наясно с тези енергийни източници, така нареченото гърло, енергиен източник гърло. Когато този източник не работи в една жена, тя става крякаща, празнодумка, злослови, създава интриги, мърмори на мъжа си постоянно, унижава го и така нататък и го обезсилва. И той посяга към чашката. Защо посяга към чашката? Защото единствено, когато си пине този мъж, има сила да си каже това, което му е на сърце и душа. Постарайте се, ако вие се усетите, постарайте се, моля ви. Имайте благ глас, защото гласът ни е даден, особено на жената, да лекува, да топли сърце, да топли душа, да е изговорчив, да намира блага дума, да създава любов. Това е нашият женски глас. Тогава ще лекувате мъжът си. Опитайте, тренирайте, има различни похвати. И не водете. Водете съвместно с съпруга си заедно. Следвайте го, вярвайте му, че той ще се справи. Но нека поема отговорност. Дайте му възможност да вземе решение и да поема отговорност. Не бъдете в мъжката енергия. Това са за алкохолиците в рода по мъжка линия. Често срещан проблем, разбира се, за съжаление, но аз ви казвам, че има промяна, има решение. Ние самите, работейки със себе си и работейки с зависимостите, можем да спомогнем мъжете ни да оздравеят и да се справят с проблема. Само да погледнем вашите коментари. Не е невъзможно, това искам да ви кажа. Бъдете търпеливи, работете с себе си. Аз имам доста опит в работа с хората, така че не е невъзможно, искам да ви кажа. Когато има жени алкохолички в рода, какво се случва? Попитаха ме и за това ще отговоря. По-рядко, разбира се, но е по-опасно. И е по-фатално за един род. Жените алкохолички пият поради следните причини. Отново, защото нейната женска енергия не е в хармония с тялото, което душата е избрала да се всели в него. Женският алкохолизъм идва тогава, когато жената не приема и не дава любов. Ама тази любов, чистата, искрената, съзидателната любов, споделената любов. Женският алкохолизъм го откривам тогава, когато няколко поколения в рода жени са проявявали неправилната любов.
Какви са тези неправилни любови? Какви могат да бъдат? Любов от съжаление. Любов към съпруга, към детето, към родителите. Това е една вредна любов. Любов от съжаление. Аз ти дадох това и това. Аз ти бях вярна. Аз ти направих всичко заради теб. Примерно към съпруга. Но ти си такъв и такъв цял живот. Но ти не ми отвърна. Но ти не ми даде това. Или към детето. Аз цял живот те гледам. Всичко рискувах заради теб. Оставих си кариерата, за да те гледам и възпитавам. А ти си неблагодарен. Това е погубваща любов. Човек или тази жена всъщност, тя не изпитва потребността да дарява любов. Това е наша задача. Мили дами, това е наше предназначение. Да даряваме любов, а не когато от жалост, от съжаление. Или да ме съжалите, защото аз дадох тази любов. И когато няколко жени в рода изпитват тази зловредна любов, те се срещат най-често с мъже тирани. Запомнете го. Срещате с мъже тирани и жените започват да пият. Защото според тази тяхна любов, от жалост, съжаление, мъжете не откликват и казват: какво си ми дала ти, примерно, аз сега ще те натупам и така нататък. При тази неправилна любов, жените имат мъже тирани. Другият вариант. Когато жената люби и обича пак от съжаление, но по друг начин. Аз не мога да се справя да те оставя. Ти бедничкият, ти горкичкият, ти без мен няма да се справиш. Ти без мен ще пропаднеш. Дали е съпругът и детето, без значение. Аз трябва да посвета живота си на тебе. Аз ще посвета живота си на майка, да я гледам, ще изоставя всичко около мен, няма да си гледам децата дори, няма да си гледам дома, ще оставя професията си, нищо не ме интересува, но ще се посвета живота на този и този, на най-близкия. Може да е съпруг, може да е родител, може да е дете и така нататък. Неправилно. Защото децата на такава жена много често заболяват от тази любов. Какви заболявания? Психични заболявания. Когато жената се отказва от своето предназначение и дарява според нея правилната любов на някого, изцяло. Мен ме остави, аз себе си не гледам, ще живея в името на децата си. Това сме го чували много често, нали така, мили хора? Идват болни дечица. Идват болни дечица, да речем, с детска церебрална парализа, с шизоидни разстройства, за да са учители на тази майка. За да може майката да погледне вътре в себе си. Или ще дойдат деца, в които ще имат зависимост някаква. Най-често наркомани, благодарение на такава любов. Не дай си Боже да свършат със себе си. Защото такава любов е убийствена, когато управлява семейството. Майка, която изпитва такава любов, мен ме оставете, аз всичко заради вас ще направя, тя кастрира така своите дечица, своите потомци. Защо? Защото от гледна точка на душата, когато една душа дойде тук и се очовечи в наше тяло, тя има свой път, свой избор. И тя върви по пътя си сама. Някой казват, човек не е пълноценен,
когато няма половинка до себе си. Аз ви казвам, не е правилно да се казва. Ние сме една съставна част, всеки сам по себе си. Ние имаме път и трябва да го извървим сами. Тези, които ще дойдат в нашия живот, са наши спътници. Те вървят редом до нас. Но е неправилно това да се казва, че само с моята половинка аз съм цял. Не. Ние сме си цели. Ние сме дошли цели. Душата ни е една. Тя идва да научи уроците сама. И тези, които идват в нашия живот, са ни спътници. И сега ще отворя една скоба, макар че говоря за алкохолизма при жените, защо биват така с тези неправилни любови, които те изпитват вътре в себе си. И като ви разказвам за това, че човек е спътник, той няма половинка, той търси спътника в живота си. Когато ме попитат, идват при мен клиенти, казват: абе, Роси, толкова много се обичахме с моят съпруг, с мой партньор, ама живота си давах за него. Аз му се посветих. Аз без него съм си мислил, да, ако ми се отнеме, аз не мога да живея без него. Живота си давам за него. Ето ви същият модел, същият вариант. Аз съм никой, живея заради моят съпруг или заради моят любим. И Вселената ще ви го отнеме. Внезапно ще ви го отнеме. И тогава идват тежките раздели. И ме питат, защо се случи така? Защо толкова много се обичахме с моя съпруг? Толкова се разбирахме. Любов, компромис и разбирателство. Защо ми го отне Вселената? И аз казвам, защото ти си посветила живота си на него, а твоята душа е избрала пътя си сама да го извърви. Запомнете, моля ви, мили хора, не дайте да казвате или да си помислите дори. Не дай си Боже, ако изгубя съпруга си, аз няма да съществувам, няма да живея. Не дайте, имате път на душа, ще се справите. Така че не се посвещавайте изцяло на своето дете, своят съпруг в името на това аз да живея заради него. Не го правете. Защото отново ще дойде алкохолизмът. Хората са си спътници в живота, те не са си половинки. Те са едно цяло. Всеки по себе си е едно цяло. И вървят към една точка, в една посока. Така че, мили дами, внимавайте. Моля ви, поправете се. Каква любов изпитвате вътре в себе си към вашите най-близки, към хората, които обичате? Поправете се. Защото съвсем тънка е границата, дали ние ще изпитваме съзидателна любов, ще можем да помагаме. Ако нещо се е случило с съпруга ни или с приятелят ни, детето, да можем чрез подкрепа и любов да им помогнем те да станат или обратното. Не дай си Боже да изпитвате тези убийствени любови, за да създадете такава зависимост в децата си или в своите съпрузи. Това исках да ви кажа. Да видя вашите коментари. Така. Така, ако мъжа няма партньорка и отново пие, пита Дивна. Дивна, ако мъжа няма партньорка, наблюдаваме какво се случва с мъжката линия в рода. Наблюдаваме неговият баща, неговият чичо, неговият дядо. Защо? Дали е обезсилена мъжката линия в няколко поколения? Освен това, в самото начало ви казах, когато имаме зависимост, това са така наречените болести на духа. Алкохолизъм, игромания, хазарт, наркомания. Означава, че аз не мога да се справя с това, което живота изисква от мен. Трудно ми е с нещо. И понеже не мога да се справя, нямам сила, аз ще залитна в някаква зависимост.
Възможно е. Проблеми с работата. Изискват се твърде много от него. Възможно е рода да изисква много от този мъж, то не може да се справи. Така че аз ви съветвам тук и сега. Така, Магдалена казва, баща ми пиеше, но носеше пари и построи за къщи. Чудесно, Магдалена. Поне това е история от татко ти. Дивна, пак пише, двама братя пият, единият е без поколение, другия има двама сина. И всички пият и нямат продължение на рода. Рода се затрива. Да, постепенно върви към затриване. Предишното поколение при мъж алкохолик ще се разтури неговото семейство, може би ще се разведат и след това синът на този мъж алкохолик, вероятно вече трето поколение алкохолик, той няма да има семейство. Родът се затрива. В родологията и в моите консултации аз търся причината. Защо се затрива рода в няколко поколения? Предстои знание, предстоят курсове, много задълбочени. В тях ще ви давам инструменти, техники, начини на работа с всякакъв вид зависимости, освояване на много задълбочени знания, така че заповядайте. Само да видя. Двамата родители пият, детето не. Така, ние децата, пита Кремена Рангелова, ние децата много често не поправяме родовите програми на нашите родители, защото нямаме ресурс. Обикновено това го сторват внуците. Така, какво питате? Кога ще има пак курс за магични въздействия? Този курс за магични и енергийни въздействия е много деликатен и аз го направих в затворена група, без да се продава записа, защото трябва да се чуят тези знания, да се разберат, да се осмислят. В този курс направих и много интересна практика, която е специфична, да се открива проклятието чрез родовата памет. Така че, ако пожелаете, ще го направя отново. Там говоря за родовите бесове, говоря за енергийните същности, говоря много задълбочено за проклятията в симптоматиката, терапията на проклятията, за въздействието върху хората. Така че, ако има интерес, отново ще го направя. За магиите, как да ги разпознаваме? За магиите за смърт и така нататък. Така, Василена ме пита как се справяме с мъж тиранин. Той блокира женската енергия, блокира желанието да се дава и тя просто не тече към него на сила. Да се дава на животинче и дете стига ли? Не мисля, че стига, но и друго дете няма да дойде. Така, мъж тиранин. Когато една жена бива тероризирана от мъжа си или попада на сексуални насилия, да речем, когато е свързано и с сексуални насилия, отново в моята школа, моите обучения и всички ви, които сте присъствали на курсовете, знаете, че околният свят и тези, които живеят заедно с нас, са ни дадени не ние да ги променяме, а да се променяме чрез тях. Именно в курса "Излекувай себе си и рода си" аз уча. Показвам ви техники, показвам ви практики, давам ви обяснения за околния свят. С какви очи да го възприемаме ние и не да го променяме, а да променяме своите възгледи, да се променяме самите нас. Тоест, след като има мъж тиранин и ако вие се усещате най-често и сексуално насилие, когато има, означава, че жената е влязла в тази мъжка енергия на водеща. И мъжът съответно я възприема първо или като съперник, ти си мъж, опитваш се да ме ръководиш, аз ще се сбия с тебе, като те насиля. Ще те изнасилвам. Когато също има тези два вида любови, неправилните любови,
в първата най-често, аз всичко давам, пък ти не ми отвръщаш, тогава жената попада на мъж тиранин. Не е хич лесно, съжалявам за което, но пътят е поправим, работим със себе си. Тепърва ще предложа съзидателни курсове за женска енергия. Аз много ще се радвам и винаги предпочитам те да са наживо, макар че на вас ви е по-удобно да слушате и да ме гледате на монитора. Така. Да, Радка казва, има интерес относно магични енергийни въздействия. Много обичам да говоря езотерично. В консултациите също работи езотерично. Онова незримото, което е тук и сега с нас, но не го виждаме. Има си хора с едно тънко усещане, които наблюдават, виждат, разкриват си каналите на възприятието и аз се радвам, че вие сте сред тях. Личи си по мен също, че много дълбоко работя езотерично и ще се радвам с вас да е така. Тези, които имат интерес, ще направя курсове. Отново, миналата година направих енергийни защити. Прекрасен курс, изключително практичен курс. Практики. Знания, практика. Как да се защитаваме, как да защитаваме домаци, как да работим с стихиите. Мисля, че скоро отново ще го направи. Ще бъде в затворена група. Могат да се видят предстоящите курсове, като ги напиша, разбира се. Утре ще пусна курс Магичната сила на обредите, обетите, наричанията. Пожелахте си го и ще го направя. Обредите и обетите, особено обетите, аз ги използвам много силно терапевтично в работа с хора. Но не всеки знае как се дават обети, как правилно се дават, какви са изискванията от Вселената, за да работят обетите. Да речем, детето ми е болно и в името на това детето ми да излекува, аз ще дам обет. Така. Има си строги правила и тези правила са много магични. Има си много строги правила, когато се правят обредности. Да се договориш с пространството, да се очисти енергийно помещението, да се почисти душата, да се нарече предметът, който ще се сътворява. Така че, може би утре ще го пусна този курс. Отново ви казвам, толкова обичам да работя с вас на живо. Нашите срещи, когато са на живо, са изключително съзидателни. И когато става дума за енергия, за магия, за обредност, защото в предстоящия курс, наричания обреди, аз ще покажа магични обреди. И представете ли си каква сила ще бъде, когато е наживо това? Сред поляна, навън сред природата, когато вече сме общували с пространството, в което правим обредите, тъй че върху това ще помисля дали да бъде една група онлайн и другата да бъдем наживо, някъде на удобно за нас място. Така. Ако тъст и зет пият, от кого идва, при кого назад се търси причината. Така, тъст и зет. Сега ще ти кажа, Радка Василева пита. Раде, слушай ме. Когато таткото пие и дъщерята негодува, укорява баща си. Намира го като порок. Срамува се от него. Баща ми пие, как може, той е свиня, като се напие. Аз мразя такива мъже пияници. Аз ги ненавиждам. Никога няма да търпя такова нещо. Жената си намира такъв мъж. Защо? Защото това, което ние не приемаме в нашия баща, отхвърляме, считаме го като негов порок, идва чрез нашия съпруг. Защо? За да го преработим. За да приемем чрез нашия съпруг, неговият алкохолизъм, да приемем татко ни. Защо да приемем татко ни? Аз като един родолог ще ви кажа, защото ние сме бащини и майчини. Едната ръчичка, представете си птичка с крило. Бащин род, майчин род. И когато приемаме татко, дядо, баба по този род, чичо, вуйчо и така нататък, чичо, стринка, извинявайте, ние ще приемем себе си и ще можем да летим с това крилце.
Уважаваме ли татко? Приемаме ли тази зависимост? Подкрепяме ли го? Мъжът ни ще спре да пие. Още по-задълбочено ще ви обясня, че всичко се свързва с това да се доверяваме на мъжете. Ние жените. Да, щом татко пие, това е негово решение и аз ще приема това негово решение. Когато работиш с зависимости и клиентките са жени, първо преработваме и променяме тяхната зависимост на самите жени. Много интересна терапията. Работеща е категорично. Така че, ако тъст и зет пият, означава, че моят съпруг е огледален образ на това, което аз не приемам в татко. И ако аз се преборя с това отхвърляне алкохолизма на татко, приема го. Татко е такъв, вероятно не се справя с нещо в живота, трудно му е. И аз ще го приема какъвто е. Аз ще го подкрепя. Мъжът ви ще спре да пие. Категорично. Така, дано да ви прочета. Всички... да, трудна преработка. Трудна преработка, но всичко е в наши ръце. Нали знаете, мили приятели, след като сме тук и сега, след като сме в този род, в това семейство, нашите близки са такива и такива. Ние сме се ги избрали. Значи, чрез тях ние се променяме. И когато ние се променим, те ще се променят. Ние не променяме околния свят. Проемаме си възприятието, различната гледна точка. Така. Аз си позволявам да правя повече лайфове, защото представете ли си, почивам в момента, това е моят отпуск. Но пък виждам, че има голям интерес, с радост поделям моите знания с вас, дано да са ви полезни, да са ви в употреба, да се променяте и вие. Очаквам ви, септември започваме големите обучения, променящите обучения. Тези, които ще ви променят, различната гледна точка ще откриете тук. Благодаря ви, че сме заедно. До нови срещи. Съвсем скоро ще има лайв, въпроси и отговори. Ще направя и една среща в Zoom, така да си поприказваме. Отново безплатно. Да си поприказваме, да кажете какво ви е на душа, да ме попитате нещо, да кажете доволни ли сте от това, което правя, какво ще ме посъветвате още, да се видиме някъде на живо. С най-голямо удоволствие. Една приятна петъчна вечер ви желая. Обичайте се, внимавайте с любовта, която проявявате. Не бива да е толкова снисходителна, не бива да е толкова обсебваща. Бъдете добри, бъдете мили, нежни дами. С благо, с добро. Опитайте се гласът ви да е лечебен. Подкрепяйте съпрузите си. Дори да сгрешат, трябва да им вярваме. Те ще се поправят. С много обич за вас. До нови срещи!